Аз съм Георги Къдрев, повече от 12 години се занимавам с технологично предприемачество, което на практика означава как да претворяваме технологиите в нещо, което да е полезно за хората. Преди повече от 10 години създадохме компанията Imaga. Тя в момента е световен лидер в анализа на изображения на база изкуствен интелект. Имаме множество награди и разпознавания на технологията като една от най-прецизните, дори в конкуренцията на други световни компании като Microsoft, Amazon, Google и IBM. Преди една година се появи възможността да приложим технологиите си за нещо, което има много сериозно положително влияние в сферата на здравеопазването. Перфектната буря за това дойде с COVID-пандемията. Ние решихме, че може да дадем технологичен инструмент в ръцете на обикновения гражданин, така че той да следи своето състояние. Така се роди идеята за приложение на термална камера, която се прикачва към телефона и всеки един самостоятелно да може да вземе снимка на собственото си тяло и да види дали има някакъв вид отклонение в температурата. Първоначалната идея на приложението беше да се използва за прихващане на възпаления в дихателната система, в частност и всичко породено от COVID-19. Впоследствие се оказа обаче, че този подход е много подходящ за прихващане и на друг вид състояния, където има промяна в кръвотока. Това са онкологичните заболявания, тъй като там има промяна в структурата на тъканите и евентуално някакъв вид възпаление. В момента един от основните ни фокуси всъщност е ранното откриване на рак на гърдата. Караме да се чувствам щастлив факта, че съм останал в България да развивам нещо, което може да бъде глобална иновация и в голяма степен сме го постигнали вече с предишната си компания Imaga. Там ефектът е основно върху други бизнеси. Тук имаме шанса да имаме положителен ефект и върху всеки един човек и неговото здраве. Неколкократно съм имал възможността да работя в чужбина. Също така и чуждестранни фирми са прилагали да изкупят компанията ни Imaga с цел ние да се преместим и да работим за тях в чужбина, в частност в Щатите. Отхвърлял съм всички тези възможности, защото за мен никога не е било примамливо да живея извън България, далеч от близките семейства, роднините. Смятам, че България е идеално място за развиване на технологичен бизнес. Тук качеството на познанията, които хората имат в сферата на информационните технологии, математиката и абстрактното мислене е много високо. Освен това, не смятам, че положението, което съществува тук в страната ни, възможностите за развитие за бизнес са лоши. Смятам, че те дори са доста добри и освен това бих чувствал, че по някакъв начин изоставям хората, които са тук. Не говоря само за най-близките си, за роднините си, въобще за хората, които се опитват да постигнат нещо от България и в България. Аз съм човек, който много обича спорта и почти целият си съзнателен живот съм се занимавал под една или друга форма с спорт и с бойни изкуства. Спортът ти дава много предизвикателства, бизнесът ти дава много предизвикателства. Въпросът е дали ти решаваш, че ще ги приемеш като някаква възможност да се развиваш и в един момент неусетно да си надскочил тази среда, която ти се струва сякаш, че те дърпа назад. А напротив, ти можеш да бъдеш примера, който да дърпа цялата среда напред. Самия аз съм преподавател в магистратурата по технологично предприемачество в Софийския университет. Това е нещо, което съм приел като лична мисия да споделя част от опита си или въобще целият си опит, доколкото той може да бъде споделен с хората, които са мотивирани да създават нещо в България и не само. Желанието ми е България все повече и повече да се разпознава като иновативна дестинация, като място, където се случват иновации, не просто да се върши някаква работа на ишлеме, а да се създават продукти и услуги, които променят начина, по който живеем.
Българите обичаме да се гордеем с миналото си, но смятам, че имаме пълното основание и потенциал да работим в посока, така че да се гордеем и с бъдещето си и да бъдем част от бъдещата история на човечеството.